Както трицата повелява. Обедна почивка е хубава стока да я порадиш днеска цялата и аре успехи! Взехме си суши, 2 круасанки с шунка и кашкавал, една с шоколад, пончка и това шоколад гадел. Да видим какво става, мамен. Так, готови сме, вече седнали и нека да ви покажа едно забележително изкуство, което открих. Взели сме си, стопили сме си шунката и всичко, кашкавалчето и круасанче с шунка и кашкавал, но сме приготвили тия маници. Вземате шоколадче с лешник. Както виждате, върху едно от сушитата поставяте. Вземате сушито, слагате го в сосчето и хапвате с шоколадчето. Уникална рецепта. Никъде по света не сте го виждали, нито пък усещали това. Пробвайте. Уникално вкусно е.